Айде, Сома. Real big catch. Краси. Не е голям. А? Не е голям. Нет. Залез. Поне плетеняка не ме е страх. И въобще аванс няма да пусна. О. Милко, я малко се дръпне. А така. Сом! Тук е твърд. Снимай той как се е запънал. Сега стана хубаво видео, да. Риба ли ама, бе? Да. Я, Ники, ще дойдеш само да държиш. Е, така просто го държиш, той снима в момента. Внимай, че така е камерата отзад. Ти. Чакай, ай ти един карпушек голям. Тот карпушек няма стане. Колко е голям Сом? Бре, викам, когато го пусна и тъс тапа взе да пътува. Той има риба. Ванка, извади я, брат. Най-дясната. Владите Сомове тука майка. Оп, дай, Ванка, дай. Е, той да е закачил. Аз откачих аз. Засича хубаво е. Тука ли е? Снимай на камера, баджавак. Нямаш такова карта. Малък е. Ела тогава сам да ги откачим, де. По вода обаче трябва да дойдеш. Не е толкова голям. Я се дръпнете да снимам видеото. Не е толкова голям. Бура. Не е влязъл. Не е влязъл. Майка ти книжа кеп да е. Дай ти на голям кепа. Където е? Е, там е. Сега ще го оправя. Не е въпроса да оправим. Те ще го държа. Вкарай го. Те ще го държа. Вкарай го. Его и другия кеп, ако нещо стане. Искаш другия кеп? Не, връщате. Добре. Те торпедота. Трябва да го мориш. Той амура и да глътне няма ефект. При амура аз мисля, че няма никакъв ефект. Даже при амура май по-скоро обратно. Повече почва да откача. Аз ми направи неволя. И сега другата страна. Идвам. Колкото го някак си. Закачки, мате. Дай го. Чакай. Да държи някой върец. Дай. Оп! Готово. Чакай се, не мърдаш точно. Не мърдам, човек, спокойно. Не, смисъл бурк. Няма, да го държа.
Добре. И бре, обре, амур, бре. Ой, чакаме добър. Те са зверовете. Разказа ни играта тук. Като сети брега, сега виж какво ще почне да прави. Готово ли? Ще не скъпи сега с малко, всеки момент. Не, от тук не. Добре. То пак голямото е, бе. Не. Чай, душека само. Няма значение, ще снимам. Давай така. Как бе, разбира се. Краси ловеца на вечерта. Апарат къде обаче? Средата, и той ще му направи снимки с телефона. Да. То като свети ще стане. Специално за теб ти приготвих този сандвич, моето момче. Самур нямам снимка, майка между. Що е? Не е късно. Чакам един да ударя, а? Чакай. Така ма не изкарана. Ловото остана само. То сега тък услуга ти направи. Без отията аз. Ей, чакай, закри. Държа. Ето се закачи. Как душека. Да, само се държа. Дай вече на такова, на... Снимай. Ама пръска за човек. Да, ти пръска. Той желам голямото да прави. Чакай малко. Той то са... Ще има да такова. Да, Скараш, изкараш не знам го. кой е. Къде сме? Там са, сега ще кажа. Гледай. Направи ли? Седи малко нагоре. Стойте. Добре. То с никой е. Направо за общата